Конвенцията за превенция и борба с насилието срещу жени и домашно насилие, известна като Истанбулската конвенция, трябва да бъде ратифицирана, смята кмета на Стара Загора и член на изпълнителната комисия на ГЕРБ Живко Тодоров. Абсолютно подкрепям това, което се предлага, защото се оказва, че това е много сериозен проблем и аз самия го виждам в ежедневните си ангажименти. Например, в приемните дни трябва да ви кажа, че пристигат от 20 човека поне 2-3 жени, които са пострадали от домашно насилие и които по един или друг начин са прогонени дори от мъжете си и са претърпяли било обиди, било, ако ще, и физическо посегателство. Така че въпросът трябва да се разглежда много сериозно и да не се гледа между редовете. Само и да се чудим за какво да се захванем, за една как дума. Как коментирате дали тази вълна, която тръгна? Политика. Има политика. Ли профанизиране, знаете, на тази той, тема? Доктор Желев, Бог да го прости, знаете, че двамата много го уважаваме. И той винаги казваше, където се замеси политика, винаги е... Нещата се развалят. Това ли е продължението? Така е. Но трябва да ги гледаме човешки предвид... нещата. Стига вече с... Аз пък си мисля, че тук по-скоро има една голяма доза невежество. Или по-скоро хора, които възможно разчитат е, възможно, и манипулират, но мисля, това невежество. Специално пък политици... Ама кажете откъде на къде насилието за жени веднага се свърза и се... Така, ние обичаме, защото да гледаме се в страни, а не в центъра на проблема. Да. Защото според мен центъра на проблема в тази конвенция е именно решаването на проблема с насилието по полов признак. Точно така. Много е тъжно, че в 21 век в България има хора, които се опитват да манипулират или от простотия или невежество, не разбират какво означава джендър и че това не е дума, точно която е измислена така вчера. Да, аз съм... За да ни завладеят... Аз смятам, че тази конвенция... Не знам си откъде. Тя е приета и ратифицирана вече от много държави и България също трябва да го направи. Защото в основата на всичко, което въобще ние трябва да разсъждаваме и правим, това са правата на човека и равенството, което трябва да бъде гарантирано. Застрашени ли са от така наречените законни, наши български традиционни ценности, мъжете да си мъже, жените да си жени? Естествено, защото за 100 пъти обясняваме... Който си е мъж, си е мъж. Който... Че трети пол там в тази конвенция въобще не се коментира. Това джендър са манипулации. Нали... Това са манипулации. Така, смятате и това всеки вие, даже второкурсник по дори физиковата гимназия в подготвителен курс ще ви кажат какво означава джендър и че няма нищо общо с трети пол. Така че нека да не се подават хората на манипулациите и да си гледат съвсем нормално на една конвенция, която основната тия манипулации и цел... идват от управляваща партия, от управляваща коалиция. Давате си сметка, че това не е, нали, от някакви единични гласове, които то, са... То не идва от управляваща коалиция, идва си от отделни така хора, в които... Които са по случение на спасечение на обстоятелства. Аз това казвам, че премиери. Вижте, има си политика, която си я спазва всеки. Примерно, знаете, че някой се опитва да трупа точки в една посока, друг в друга. Интересно е, че и БСП застана срещу нея, СДС застана срещу нея. Аз съм на мнение, че... Ако бяхте министър, как щяхте да гласувате? Щях да гласувам за, разбира се. Ако бяхте няма депутат... Какво да обясня? Какво да обясня тогава, ако гласувам против на всички жени, които са пострадали от такова насилие? Интересни факти от делото срещу община Стара Загора, заведен от фирмата ремонтирала квартал Железник, разказа Живко Тодоров. Една част от това дело успяхме да спечелим за около 300 000 лева, които ще бъдат върнати на общината. За останалите спорим в момента дали сме извършили правилно плащането към дружеството, към този момент, което смятаме, че трябваше ние да платим. Има от трето дружество иск за това, че трябва да бъде платено на него и очакваме да се развие. Това дружество, което е купило тоест цесията от фирмата изпълнител. Да, което всъщност твърди, че е направило цесия. Да. Мисля, точно, че там така е проблема. Дали тази цесия е била заявена пред общината или не е била точно заявена. Така. Нали? Това да. Ние твърдим, че не е била заявена и за това всъщност е спора. Това въпрос на адвокатска компетентност и майсторлък, както се казва, дали е или наистина вие сте в моралното право? Въпрос на честност на съда да прецени и да
погледне реално фактите. Трябва да бъде уведомена с съответното входиране на документи и представянето в общината, а не просто с някакъв служител, да, който бил, ние даже имаме свидетелски показания, който бил получил въпросните документи на някакво лозе. Което е... Сериозно ли за такова ниво говорим? Точно така. И затова очакваме да видим съда какво ще каже. Това са свидетелски показания ще... ли се доказва? Ами да, защото в общината, няма нито входиран такъв документ, нито има входящ номер, нито пък има служител, който е компетентен да получи това уведомление и реално да го е направил. Един служител на инспектората към този момент твърди, че на някакво лозе му били връчени тези документи. На вашия инспекторат. Което, точно така, който е напуснал, между другото, още 2012 година, мисля, края. Да обясним за хората. Да. Фирмата, която е изпълнител на проекта в Железник, е продала дължимото си или вземането си на тази съответна трета фирма. Точно така. И се надявам, че съдът ще бъде справедлив и ще отсъди по моралните си и по законовите съображения. Коя е тази трета фирма? Дедакс се казва тази въпросна фирма. Кой стои фирма зад нея? И мисля, че някаква жена беше собственик, но така, поне аз, което имам като информация е, че тя няма някаква дейност, която да развива. На 19 януари кметът ще участва в заседание на Междуведомствена комисия, която ще обсъжда създаването на специализирано звено Общинска полиция, както и налагането на санкции на нарушения, заснети от видеокамери.